Моята специалност е свързана с библиотечно-информационните науки. Научните ми интереси, най-общо казано, са свързани с библиотечните процеси и тяхната автоматизация. Като аз идвам от практиката, така че ме интересува и практическата част на тази дейност и начина, по който може да се улесни първо за самите библиотекари и след това за потребителите. Т.е. интересуват ме библиотечните софтуери, въвеждането на автоматизацията в библиотеките, надграждането на тази автоматизация. Другото, което ме интересува, са по-новите начини на събиране на информация, на обработването, на съхраняването и естествено на разпространението й. Кои дисциплини преподаваш? Това, което преподавам, е описание на информационни ресурси. Това са правилата за начина на обработване на документите, къде да се погледне, каква информация не трябва и как тя да се предаде адекватно. Другото, което водя, е теренна практика на студенти библиотечно-информационни науки, по библиотечно-информационни науки, трети курс, когато вече са минали тези повечето практически дисциплини, те ходят в библиотеки и прилагат това, което са научили, а пък и виждат къде се среща теорията и практиката в реалността. Какво ти харесва най-много от работата си? Всъщност харесва ми. Аз съм водила обучение на възрастни, т.е. на колеги. Така че това не ми е необичайно, самия начин на общуване с хората като аз, така водеща фигура, а те слушатели съответно да възприемат това, което им предавам. С студенти е много по-интересно. Те са някакси по-отворени. Дори тези, които ми се струва, че това е защо още го слушат, защо още им се преподава, защо още го учат. Но просто младите хора имат съвсем друг поглед на нещата. Разбира се, са технологично много по-добре, технологично са отворени, но мислейки си, че знаят това знаят всичко, но не е така. Трябва все пак някъде да се срещнат теорията, правилата с технологиите. Тоест не може само с технологии, все още в библиотеките. Имаш ли стил на преподаване, който би те определил? Стил? Не обичам да поставям някакви стени между мене и тях. Но също така не обичам да ми се качват и на главата. А какво те мотивира да станеш преподавател, да станеш зад катедрата? Какво ме мотивира? Значи аз имам доста голям професионален опит. Много неща съм научила и смятам, че тъй като библиотеките така или иначе малко по-трудно се случват много част от нещата, смятам, че това, което знам, мога да го предам на младите, които отивайки после, дали в някаква библиотека или в някаква друга институция, аз сега малко повече конкретизирах, знаят какво могат да приложат и какво да искат да се приложи. Защото това е основният проблем в нашата професия, че ти отиваш някъде и се съгласяваш с начина на работа, с нивото на автоматизация, приемаш го и общо взето оставаш на някакво ниво. Докато нещата трябва да изхождат от самите работещи и аз се надявам, че младите ще успеят това да го направят в някакъв период. Имаш ли хобита и интереси извън университета, които би споделила с нас? Всъщност, в последно време все по-малко не става време за такива неща, но обичам да се разхождам. Вече това май ми остана. Каква роля си определяш в работа в екип? На работягата. Как се казваш? Каква позиция вземеш? Надя Карачуджукова се казва. Добре, наново.
Надя Карачоджукова, главен асистент в катедра Библиотечно-информационни науки и културна политика.